Отново ще се опитам да бъда некомерциален и да не вървя по стъпките на богатите и известните, по местата, на които всички ходят и промотират. А вместо това ще ви запозная с един от най-любимите ми хотели, който обожавам и мога да си позволя без проблем в тази скъпотия. Мястото е много специално за мен. Открих го преди доста години по време на обиколките ми из Родопите и така се превърна в станцията ми за почивка всеки август, когато жеките са непреодолимо препятствие. Тук се живее и диша на друго ниво и в друго измерение. Старите къщи се намират до Белинтаж, скалите, които са известни с енергийния си заряд и се свързват с светилище на траките. Също така, от самия комплекс може да направите дълъг пешеходен преход, който е между Караджов камък и Кръстова гора. Но почти всички тръгват от долното село Мостово за този преход, а до там може да стигнете с кола. Буквално е на 5 минути от хотелът. Ресторантът към хотела ще ви нагости с много вкусна храна, а най-любимият ми ритуал за мен си остава закуската на терасата с мекици, баница, пържени филийки, принцеси, кой каквото обича. Споделял съм това място само с близките си хора и абсолютно нямам нито един приятел, който да е пропуснал да го посети, а сега реших да го споделя и с всички вас. Родопите за мен са цяла необятна вселена и с нея може да храните душата си без спир. Това за мен е планината и природата като цяло. А пък след Родопите и планината се отправяме към Гърция на море. Избрали сме готин хотел, близка дестинация е, така че със следващото видео ще ви дам идея как да съчетавате планината с морето в една ваканция. Това от мен за сега, следва продължение. Чао!